всички. Hallelujah. Алелуя. Well, Pastor's already preached my message, so we can go home. Пастора вече проповяда това, което иска да ви кажа, така че може да си вървим. Yeah, that was a good word. Това беше добро послание. And we are to live a supernatural life. Да, ние сме призвани да живеем свръхестествен живот. You know, we are a supernatural being Ние сме свръхестествени същества, in a natural body. които живеем в едно естествено тяло. But so was Jesus when he walked on the earth. Така беше Исус, докато беше на земята. And so we need to be just like Jesus. И ние трябва да сме като Него, точно като Исус. And that's what we're talking about this week. За това говорим цяла седмица. This is our 5th city on this trip. Това е петото място, което посещаваме по време на това пътуване. And the whole trip I have felt impressed. През цялото време, във всеки град, където бяхме, аз усещах, To challenge all of us, че трябва да предизвикам всички нас, including me. включително и себе си. You see, when I preach, I get to listen to what I say. Защото знаете ли, докато проповядвам, аз също слушам какво казвам. And God is issuing a challenge И Бог изпраща едно предизвикателство to the body of Christ to come up higher, към тялото Христово да се издигне, to get out of the religion that Pastor talked about. да излезе от тази религия, за която говори пастора. Because it is religion that has killed the move of God. Защото религията е тази, която убива Божието движение и присъствието на Бога. And God is saying that in this day, this time, И Бог казва, че в това време, в което живеем днес, we are to get out of the religious ways of doing things. ние трябва да напуснем религиозните начини и пътища. And today I have felt impressed to major on 2 or 3 things. И днес това, което усещам в духа си, е да наблегна на 2-3 неща важни. And we'll get to that. И ще стигнем до тях. But I do want to challenge you, as Pastor has already challenged. Но искам и аз също като пастора да ви предизвикам. To have ears to hear what the Spirit of the Lord is saying to the church. Да имате уши, които чуват какво казва духа на Господа за църквата. I'm hearing the same thing in many places of the world. На много места по света чувам едно и също нещо. God is speaking to His church. Бог говори на своята църква. Pastor mentioned it just a few weeks ago or a few months ago, whenever it was, that he was impressed to teach on faith. Пастор спомена, че наскоро Бог ме е казал да говори за вярата. I understand why. И аз много добре разбирам защо. Because back in August, I went away for 3 days to fast and to pray by myself. Защото миналият август аз се заделих за 3 дни да постя и да търся Господа. And one of the things he said to me И едно от нещата, които Бог ми каза, was go teach faith. бяха: започни отново да проповядаш за вяра. I said, Lord, I've been doing that for 35 years. Аз говорих 35 години, нали това правя, Боже? He said, but we must now Той каза: сега е важно begin to walk by faith like да never before. започнете да ходите чрез вяра, както никога до сега. Remember in Luke chapter 18, В Лука 18 глава Jesus told the parable of the widow lady who went to the unjust judge. Исус каза притчата за онази вдовица, която отиде при неправедния съдия. And he talked about her persistent faith. И там става въпрос за нейната настоятелна, неотстъпваща вяра. Her persistence in keeping going to this judge. Или нейното постоянство и упорство, че тя не спря да ходи при съдията. Jesus asked a question. И на края на притчата, в 8 стих, Исус задава един въпрос. He said, when I return, Той каза: когато аз се върна, will I find this kind of persistent faith on the earth? ще намеря ли такава упорита, постоянна, неотстъпваща вяра на земята? It's amazing he didn't say, will I find people with lots of money? Той не казва: ще намеря ли хора, които са с много пари? He didn't say, will I find my church laughing and having a good time? Не казва: ще намеря ли моята църква пълна с радост, смееща се, забавляваща се добре? He said, will I find this kind of persistent faith on the earth? Той казва: ще намеря ли на земята такава постоянна, упорита вяра? So God is calling us to come up higher. Бог ни предизвиква да се издигнем на по-високо ниво. Because you see, we've already been made to sit with Jesus in heavenly places. Ние вече седим с Исус Христос в небесни места. But a
A lot of the church acts like they're way down here somewhere. На голяма част от църквата действат все едно са някъде там, ниско долу. So God is calling us to come up to a higher level, Така че Бог казва, издигнете се, вдигнете се нагоре, and then to a higher level, на по-високо ниво then to a higher и на level. още по-високо ниво. Never to decrease, but to keep increasing. Не дейте да вървите надолу, винаги вървете нагоре. Less of me, more of Him. Повече от мен, по-малко от мен, повече от Него. And when I reach that, then I begin to walk by more faith, totally trusting God every day. И на това следващо ниво, когато ти го достигаш, ти започваш да ходиш с по-голяма вяра, по-голямо доверие към Бог всеки ден. It's not about releasing faith for an item or a person. Това не е да освобождаваш вярата си към дадено нещо или към даден човек. We find ourselves sometimes just believing God for a certain thing. Защото него често ние толкова ограничаваме, фокусираме вярата си върху определен проблем. But if we really walk by faith, Но ако наистина ходим чрез вяра, we're walking with God. ако ходим с Бога, Remember in Hebrews chapter 11, в Евреи 11 глава, it talked about Enoch. когато става дума за Енох, And that Enoch walked with God. за него се казва, че той ходеше с Бога. And then Enoch was not, for God took him. И в един момент вече го нямаше, защото Бог го взе. And then he goes on and talks about without faith it's impossible to please God. И след това се казва, че без вяра е невъзможно да се угоди на Бог. For God is a rewarder of those who diligently seek Him. Защото Бог възнаграждава тези, които упорито или постоянно го търсят. Getting to know God more and more and Това more. означава постоянно ти да искаш да познаваш повече и повече и Intimate повече Бог. relationship. Да имаш такова лично взаимоотношение с Него. And those of you who are married, И тези от вас, които сте женени, you can probably attest to the fact вие можете сигурно да that свидетелствате, maybe you thought you knew your spouse when you got married, че когато сте се оженили за вашия брачен партньор, сте си мислили, че го познавате. but after years, Но след като са минали години, you're still getting to know продължавате да познавате този on a more човек intimate basis. по един по-личен, по-интимен начин. That's the way it is of walking with God. По същия начин и ходенето ни с Бог. You know, in Isaiah chapter 6, В Исаия 6 глава it says, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord high and lifted up, се казва, в годината, когато цар Осия умря, аз видях Господ високо издигнат. and his train filled the temple. И неговата дреха изпълваше And храма. it said the seraphim were constantly singing, holy, holy, holy. И серафимите около него постоянно пееха свят, свят, свят. And I believe that perhaps the angels were seeing a new phase of God constantly. Аз вярвам, че тези ангели, които седяха пред лицето на Бога, те постоянно виждаха ново ниво на Неговото присъствие, на Неговата слава. And they would just say, holy, И holy. всеки път, когато виждаха следващото нещо, те извикваха свят. If we're continuously walking with God, Ако ние продължаваме да ходим с Бога, we're going to find out new things about God. непрекъснато ще откриваме нови неща в Него. Get to know Him on a more Ще го познаваме intimate level. повече интимно и лично. And as we do that, И когато това се случва, then we're becoming more like Him, acting more like Him. тогава ще бъдем повече като Него, ще действаме като Него. And we don't have to, today, as we think, well, I got to release my faith for this. И няма да е нужно, както днес много пъти правим, да се напълваме, да си освобождаваме вярата. No, Просто we just have what we need because we're constantly in faith. стигаме всичко, от което се нуждаем, защото сме постоянно в присъствието на Бог, постоянно ходим във And this вяра. is where God wants us to come to. Бог иска да стигнем на това място. I'm far from that place yet, Аз самият още съм далеч от Него, but we're growing. но всички растем. That's the key. Това е ключа. We're not staying stalemate. Да не стоим на едно място, We're constantly growing. а да продължаваме да растем. Every day, every Всеки day, ден, every day. всеки ден, As всеки we ден. spend time with Да Him, прекараме as време we с Бог, fellowship with да Him, общуваме с as we Него, meditate in the да Word, размишляваме върху Словото we Му. see new things about God. И ние ще виждаме нови неща за Бог. And we find out why we love Him more and more. И все повече и повече ще виждаме причина да го обичаме. And that's the purpose. Това е целта.
кръста. That's our purpose for being here. Това е причината да съществуваме, да сме тук. And so I pray that Моля се, something we say нещо от това, което ще кажем, will help you come into this more intimate relationship with да God. ви помогна да влезете по-надълбоко в това лично общение с Бога. Last night we closed with a scripture Вчера вечерта завършихме с един that I стих want to go back to for just a moment. и искам да се върна In Ephesians chapter 4, в Ефесяни 4 глава we were отново. talking about the purpose of the 5 ministry gifts. Когато говорихме защо са изпратени 5 дара на And служение. we have several people here today who are called into one of these offices. И тук има няколко души, които са призвани да работят да оперират в тези дарове. And in verse 7 it said that Jesus gave some apostles, И се казва, че Исус some prophets, some evangelists, в 11 стих даде някои да бъдат апостоли, пророци, благовестители, други пастори и учители. Now, let me just say this about those offices. Нека да кажа нещо за тези дарове на служение. Those are really not titles. Това не са някакви титли. Those are job descriptions. Това са работно описание или длъжностна характеристика. If God calls me to be an apostle, Ако Бог ме призвал да бъда апостол, that's not some huge title that I put това on. не е огромна титла, с която да си напише името така отпред, да си я сложа пред. But that's a job I'm required to walk in. Това е работа, която аз трябва да свърша. But He gave these 5 ministry gifts for a purpose. Everything God does, He does with purpose. И Исус дава тези дарове на служение с определена цел. Всичко, което Бог прави е с цел. And our purpose is to teach and to train and equip И целта е да обучим, да подготвим, да екипираме the body of Christ, тялото Христово, that the body of Christ за да може тялото Христово will go forth doing the work of the да ministry. отиде и да свърши делото на служението. For years, Години наред. in my lifetime and even before that, От моята младост още и преди това we've seen the body of Christ, the church, сме виждали как тялото Христово, църквата, as a whole just come to service, let's say on Sunday, като цяло просто хората идват на служба, да речем неделя, hear the teaching, слушат проповедта and go home. и се прибират вкъщи. And never do anything for the kingdom of И God. никога не правят нищо за Божието царство. Even though they may be hearing the word of God. Въпреки че слушат Словото на Бога. But they're supposed to be doing the work of the kingdom. А се очаква всеки един да върши делото на царството. It's not the pastor's job to do everything, Не е работа на пастора да свърши всичко. to win all the lost. Не е негова работа да спаси изгубените. But our job is to teach and to train Нашата работа е да the получаваме, entire body, да обучим тялото, that they go outside and do the work of the ministry. за да може хората да отидат и да свършат работата. Everyone in the body of Christ Всеки един в тялото Христово should be being equipped трябва да бъде екипиран, to lay hands on the sick, да полага ръце на болни, to win the lost, да спасява изгубени души, cast out devils, да гони дяволи even to raise the dead. и да възкресява мъртви. And when the body begins to do this, Когато тялото Христово започне да върши това, this is when we're going to see the great end time harvest. тогава ще видим тази голяма жертва на последното време, за което говорим. Because the ministry gifts can't do it. Защото даровете на служение не могат да свършат всичко това. Amen? Амин? So, we're here to help equip. Ние сме тук, за да помогнем за екипирането на тялото. To give you just a few keys И ще ви дам няколко ключови неща, that all of us can go forth които всички ние трябва да вършим, doing the work of the ministry. за да можем да извършим служението си. Just this morning, Тази сутрин Ellie was sharing with me something that my son Scott had sent on email. Ели ми сподели един имейл, който сина ми Скот е изпратил до някои от своите съработници. And it blessed me. И толкова ме благослови това. Not just because he's my son, Не защото го е изпратил сина ми, but the truth that was in this email. а защото в това послание имаше толкова много истина. So I'm going to ask her to read that to За you това ще помоля да ви го прочете, because it's all about what we are about. защото в този имейл става въпрос за това, за какво изобщо съществуваме ние. To those that we're privileged to teach and
in the train. И защо ние съществуваме като служители, какво трябва да направим? Започвам да ви чета. На английски не е преведено, така че ще ми извините, ако не е много гладък превода. И така, скоро пише: днес ми зададоха въпрос, който ме накара да се замисля. Въпросът беше от хора, които са близки до мен, и те ми казаха, че не знаят изобщо как някога биха могли да ми се отплатят за това, с което аз съм им помогнал в служението. Моя отговор беше да им кажа, че за мен достатъчна награда е да ги видя как те пристъпват в това, което Бог има за тях, и вършат това, което Бог ги е призвал. Обаче днес, след като продължих да се моля, аз се усетих подбуден да ви напиша на всички вас това, което е в сърцето ми. Ако утре е моят последен ден на тази земя, това е, което бих искал да кажа на всички вас и да ви оставя като завещание. Винаги дръжте ръцете си на работа и никога не поглеждате назад. Продължете да вървите напред в Божието величие, което Той е приготвил за вас. Никога не живейте със съжаление, защото всички ние правим грешки, но вие преследвайте всяка възможност, която Бог ви дава, така сякаш, че това е последното нещо, което ще можете да свършите на тази земя. Никога не се страхувайте, че ще останете сами, защото вие никога не сте сами. Помнете, Бог действа във вас и чрез вас. Никога чрез вашата способност, никога чрез вас самите. Винаги стойте за това, което е правилно, дори да не е най-популярното мнение. И никога не се срамувайте да отворите и да пристъпите през врата, която Бог отваря пред вас. Защото Той вече ви е снабдил с благодата и помазанието да минете през нея. Продължавайте да упражнявате вярата си. Това е ключът към вашия бъдещ успех. Никога не позволявайте ревност, завист или състезателен дух да ви дръпнат назад от това, което е съвършената Божия воля, защото ние всички сме съработници в Неговото царство. Никога не се страхувайте също така да раздавате щедро това, което сте приели от Него. Това е ключ към успех, за да получите повече от Божието откровение и знание за Него. Винаги разчитайте и се облягайте на Святия Дух. Той никога няма да ви поведе в грешна посока. И ценете като скъпоценен всеки един момент от вашето служение, защото това е Божий скъпоценен дар за вас. Винаги имайте сърце за хората, защото без хората вие нямаше да имате никакъв призив. И най-накрая предайте себе си изцяло на вашето служение, защото това е, за което ние живееме. Ценете семейството си, приятелите си, хората, които Бог ви дава, и вашата съдба. Като правите това, вашия живот ще бъде пълноценен. Благодаря на Бог за всеки един от вас. Nothing gives me more pleasure Нищо не ми доставя по-голяма радост than to go into an area somewhere in the world, от това да отида някъде, в някоя част от света, spend some time teaching the Word, и да прекарам време в получение на Словото, and to go back to that same place и да се върна на същото място and see the change in the people. и да видя след време и да видя хората променени. See them stepping up and doing the work of the Да ministry. видя, че те наистина са пристъпили чрез вяра напред и действат в служението. Every year at home, Всяка година в къщи, in June, we have these migrant workers that come through. в Америка има емигранти и юни месец, които идват в щатите. They're transit workers, И те са сезонни работници. and they harvest vegetables and things. И идват да помагат по полетата за събирането на зеленчуците. And so we
go to these different camps where they stay. И те остават в специални лагери и ние, хората от нашата църква, ги посещаваме. And teach the word. И там проповядваме Словото. Basically about salvation. Главно говорим за спасението. And every year we see several hundred born again. Всяка година се спасяват по няколко стотин души. I do not anymore go out and minister. Аз вече не ходя с нашите екипи там. I go there. Отивам, But I don't minister. но не съм този, който проповядва и този, който активно служи. And one night, I was sitting on the tailgate of my truck. Една вечер, докато ние бяхме в един от тези лагери, аз бях седнал на стъпалото на моята кола. As others were out ministering. И хората от нашата църква бяха се пръснали за да служат. And someone said, "Aren't you going to go minister?" И някой дойде при мен и ме попита, ти няма ли да отидеш и ти да служиш? I said, "Nay." И аз казах не. I just enjoy sitting here watching my children Просто do what they've been седа taught. и се наслаждавам, като гледам децата ми, как вършат това, което съм ги учил. That's our greatest reward. Това е най-голямото удовлетворение и награда за нас. So we challenge you Затова ви предизвиквам. just to begin to do the work of the ministry. Започнете да вършите работата на служението. To do this, За да направите това, we have to constantly become more like Jesus. трябва да ставате повече и повече като Исус. It's a growing process. It's a transforming process. Това е процес на растеж, на промяна. Last night we shared from the book of Revelation Вчера четохме от книгата Откровение на about the Йоан. golden candlesticks and how gold has to go through a purifying process. За това, че Исус не вижда като тези златни светилници и как златото трябва да мине през процес на And очистване. you and I are constantly going through these purifying processes. Ние с These вас growing постоянно, processes. докато растем, ние минаваме през този процес на пречистване. And we grow from a place of struggle and complaining И от едно място, където сме били преди на постоянни борби и вътрешни и външни и оплаквания, hopefully to a place that we can do what James said. идеята е да стигнем до там, за което говори Яков Instead of complaining about the trials, и казва: не дейте да се оплаквате, когато сте в разни изпитания, we're counting it all joy ами го считайте за голяма радост, because it's causing us to grow. защото това ви кара да растете. Paul said in Romans chapter 5, В Римляни 5 глава Павел I казва: glory in tribulation. аз се хваля с скърбите си, с изпитанията си. I don't know a whole lot of people yet Аз не познавам все още много хора, that are just excited about going through trials and които като им tribulations. се случи някакво изпитание или трудно започват да се хвалят с това. But when we understand what it's doing to us, Но ако ние for us, осъзнаем какво правят тези неща за нас, we can begin to rejoice. тогава наистина ще можем да се радваме. Hallelujah, I'm growing. Алелуя, това е шанс за мен да раста. Thank you, Jesus. I'm Благодаря ти, growing. Исус, аз раста сега. Hey, Satan, Ей, Сатана, thanks for the trial. благодаря, че ми изпрати изпитание. Because I've overcome you and I'm just so happy about it. Защото аз знам, че ще те победа така или иначе и още от сега се радвам. Amen. Амин. It causes us to grow. Всичко това ни кара да растем повече Trials и and повече. tribulations will do one of two things. Изпитанията, скърбите, трудностите ще направят едно нещо. It'll either make you bitter, Има два варианта. Или resentful, or it'll cause you to grow. Или ще те накарат да се огорчиш, или да станеш мърморещ и оплакващ се, или ще те накарат да пораснеш и да станеш по-силен. Let's go to Romans chapter 5. Отворете се на Римляни 5 глава. If we're going to be like Jesus, then we're going to have his character. Ако ние наистина искаме да сме като Исус, първото нещо е да имаме Неговия And let's look характер. at what Paul says here. И вижте какво казва Павел тук. Well, we're just going to break into the middle of the sentence and begin with verse 3. Ще започнем с 3 стих. And not only that, but we also glory in tribulation. И не само това, но нека се хвалим в скърбите си. We get excited about it, he said. Да се развълнуваме, казва Павел. But remember, he also said in the 8th chapter of the book of Romans, И той казва в 8 глава на Римляни,
For the sufferings of this present time Защото страданията, които преживяваме сега, are not even worthy to be compared to the glory which shall be revealed in us. не си струва даже да се сравняват с славата, която ще се открие в нас. See, all of us have glory. We talked a little bit about that last night. Ние говорихме вече за това, че всеки един от нас има слава. We have His glory. Неговата слава. And as we go through these trials, these sufferings, И когато минаваме през тези скърби, през тези изпитания, it's causing the glory to be squeezed out of us. това прави така, че сякаш ни стискат и славата започва да излиза от нас. So we're being changed from glory to glory to glory. И това е начинът ние да се променяме от слава към слава към слава. Until we become what Isaiah said in Isaiah 60. Докато станем това, за което говори Исаия в 60-та глава. For rise and shine, for your light has come. Стани и свети, защото светлината ти дойде. And the glory of the Lord И has славата на been seen upon Господа you. се вижда върху тебе. And for those of you who were here last night, we read from John 17. И вчера четохме от Йоан 17 глава, That Jesus said, Father, in the glory which you have given me, I have given them. където Исус казва: Отче, славата, която ти ми даде на мен, сега се давам на тях. So we have His glory in us. Това означава, че ние имаме славата на Исус вътре в нас. And it takes these pressures, these trials, И чрез този натиск, който преживяваме чрез изпитанията, to cause His glory to begin to be seen in us тази слава започва да излиза и да се вижда върху нас, as we become overcomers. когато ние побеждаваме в изпитанията. And he goes on and says, knowing that tribulation produces perseverance. Отново в 3 стих на Римляни 5 глава. Като знаем, че скръбта произвежда твърдост или издръжливост, постоянство. This persevering faith we talked about. Точно тази постоянна устойчива вяра, за This която говорим. persistent faith. Тази неотстъпваща вяра. And perseverance produces character. А твърдостта произвежда, в техния превод се казва, при нас е правда, при тях е характер. And character produces hope. А характера произвежда надежда. I hate to say it this way, Съжалявам да го кажа, but the way you develop the character of Jesus обаче ако искате да изградите характер подобен на този на is Исус, going through trials and tribulations. това ще стане чрез изпитания и трудности. One of the things I see lacking in the body of Christ Едно от нещата, което виждам, че много липсват в тялото Христово, is godly character. е богоугоден характер. Even in the ministry, Дори и сред служителите. I see ministers Виждам служители, putting on a show. които просто правят шоу. Not a show of Jesus, И това не е шоуто на Исус. but so they can be seen. Но така че те да приемат почет за Trying себе to си. produce a reputation for themselves. Опитват се да си изградат име, So people will send them money за да може да им се изпращат пари, or invite them to come to their или да ги church. канат or whatever. повече на службите си, на конференции, на каквото и да било. You won't see this in the life of Jesus. Такова нещо няма да видите в живота на Исус. We need character, godly character. Нужен ни е богоугоден характер. You know, I see people giving testimonies Виждам хора, които дават свидетелства and they begin to exaggerate the testimony. и започват да преувеличават докато дават свидетелство. That's not character. Това не е характер. If God heals you, just give glory to God and say, heal me. Ако Бог те изцелил, просто дай слава на Бога и кажи: Бог ме изцели. But don't begin to make it bigger than it is. Но не започвай да преувеличаваш, да си измислиш и да го правиш по-голямо, отколкото е. I see people, I've heard people, И съм чувал също така хора, they've read somebody's book които са прочели на някого книгата and are listening to somebody's tape или са слушали някакво поучение, and hear their revelation of something, видяли са откровението на друг човек за нещо and then they tell somebody else, и след това разказват за това oh, as I've been spending time with God, и казват: аз прекарах време с Бога He's given me this revelation. и Той ми даде на мен това откровение.
And they began to talk about it as though God spoke that to them. И започват да говорят така, сякаш Бог лично на тях им го е дал. Те не са го прочели от някой друг. Quite frankly, that's a lie. Честно казано, това си е чиста лъжа. Now, I've gotten revelation from other people's revelation. Да, ти можеш да получиш откровение чрез откровението на някой друг. And that's what we should do. И това е естествено нещо. But don't say God spoke it directly to you. Но не дай да казваш, че Бог директно на тебе ти е говорил. Amen? Амин? I mean, even on this trip, дори и сега, докато пътувахме тази седмица, as we were headed to Plovdiv to preach on Wednesday night, докато пътувахме към Пловдив, където имахме служба в сряда вечерта, the pastor who was driving in the car with me, пасторът, който ни караше, he began to share with me a revelation he got той започна да разказва за едно свое откровение, on Luke chapter 18 that I shared with you just a moment ago. което е получил относно тази притча от Лука 18, за която ви I разказах. said, hey, that's good. И аз като го чух си казах, това е много And that was добро. exactly the scripture I was preaching on that И night. понеже аз се готвих точно от тази притча да проповядвам на So as I was preaching, I said, и докато проповядвах, казах, I've never thought about this, but Pastor shared this with me on the way. никога не съм се замислил за това, но докато идвахме насам, мой приятел, пастор Еди кой си, сподели I got revelation from his revelation. и аз явно получих откровение чрез неговото откровение. He got it, not me. Но той е този, който го получи, не аз. So let's be honest. Просто трябва да сме честни един с друг. Amen? Амин? We need character. Нужен ни е характер. Jesus had character. Исус имаше характер. If we're going to be like him, we must have character. И ако не искаме да сме като него, и ние трябва да имаме No характер. matter what Jesus went through, Без значение през какво преминаваше he Исус. only spoke the word of God. Той винаги и само говореше Словото. How we as the body need to learn that. Колко трябва да се научим и ние да правим така. He never complained about what he was going through. Той никога не се оплака заради това, през което преминава. He just spoke the word. Той говореше Словото. Why? Защо? He knew who he was. Защото знаеше кой е. We should know who we are in Jesus. И ние трябва да знаем кои сме в Исус. I remember one time I was going through a really hard time in the ministry. Спомням си в един период, когато наистина минавах много тежко време в служението. Some people were accusing me of things that were just lies. Имаше хора, които ме обвиняваха в какво ли не, всичко беше лъжа. And I was complaining to God. И аз отидах да се оплача на Бога за това. I said, God, I need to do something. Tell me what to do. Казах, Господи, аз трябва да реагирам сега, трябва да направя нещо, кажи какво да направя. He said, be quiet. И той ми каза, мълчи. I said, be quiet. Да мълча? They're destroying my reputation. Те ми петнят името. You know what he said? И знаете ли какво ми отговори Бог? Why do you need a reputation? I didn't have one. Че за какво ти трябва на тебе да имаш репутация? Аз имах ли такава? Well, Philippians chapter 2 said he made of himself no reputation. В Филипяни 2 глава се казва, че той си остави славата. And then he said this to me. И след това Бог ми каза, You know the truth? ти нали знаеш истината? I know the truth. И аз знам истината. And if you won't try to defend yourself, I'll defend you. И ако ти не се защитаваш сам, аз ще те защитавам. And he did. И така и направи. I'm still in the ministry. Аз продължавам да съм в служение, They're not. а онези хора, които ме обвиняваха, не. Amen. Амин. You see, we got to learn to act like Jesus. Трябва да се научим да бъдем като Исус. Speak the word of God. Да говорим Словото на Бога. We talk about how things look as though they are right at this beat. Говорим за това как изглеждат нещата. We need to learn to say what the word of God says. Обаче ние трябва да се научим да говорим това, което Словото казва. Just simply speak the word. Просто започни да говориш Словото. See, Jesus said, I only say what I hear the Father say. Исус каза, аз говоря само това, което чувам Отец да говори. And I only do what I hear the Father, what I see the Father do. И върша само това, което виждам Отец да върши. Oh, if we can only grow to that place. Ако можем да стигнем и ние до това място. I know once when a young man was
trying to destroy my ministry and trying to take it over. Знам, имаше период, когато един млад човек се опита да унищожи нашето служение And again, the Lord said, be quiet. и да го вземе за себе си. И Бог и тогава ми каза, Oh, мълчи. he was working in our ministry. А той беше част от нашия екип от лидери. And he was trying to divide the church and he Опита was се да раздели spreading lies. църквата, разпространяваше всякакви лъжи между хората. He was telling lies about me, about my family. Говореше какви ли не лъжи за мен, за семейството ми. And Scott came in my office one day. И си спомням как Скот дойде в офиса ми един ден. Now Scott's grown a lot since then. И сега, това беше отдавна, от тогава Скот доста е пораснал. But he said, Dad, what are you going to do about this? От тогава си ме попита директно, тате, какво ще правим сега по този въпрос? I said, nothing. Аз отговорих нищо. Don't you understand? He's trying to destroy all of us. Как така ти не разбираш, че този човек се опитва да ни унищожи всички? I said, yeah. И аз му казах да. I said, but God told me to be quiet. Но Бог ми каза аз да мълча. He'll take care of it. И той ще се погрижи. He said, well, he didn't tell me to be quiet. I'm going to do something about И it. Скот отговори, на тебе Бог може да ти говоря, но на мен не ми каза такова нещо, така че аз стигам да направя нещо по въпроса. I said, I'm telling you to be quiet. Тогава аз му казах, добре, сега аз ти казвам да мълчиш и нищо да не правиш. He said, Dad, И той отговори, татко, just let me take him outside дай ми само 5 минути and give him a good beating. да го изведа отзад зад къщата и да го натупвам здраво. I promise I'll repent. И ти обещавам, после ще се покая най-искрено. I said, no, that's not what we're going to do. И аз му казах, сине, няма да правим такива работи. And God took care of it. И Бог се погрижи за цялата ситуация. We have to learn just to trust God. Трябва да се научим да се доверяваме на Бога. There are times when God says, you speak to this person and take care of it. Има моменти, когато Бог казва, иди сега да говориш с този човек и се оправи с ситуацията And ти. there are times when God will say, be quiet, I'll have it. Но има моменти, когато Бог казва, сега ти мълчи, нищо не прави, аз се вземам. We have to learn to hear И ние трябва да се научим да слушаме and just obey Him. и да се покоряваме. Having that kind of character that Jesus Да had. имаме този характер, който имаше Исус. Remember, they threatened His life several times. Спомняте ли си колко пъти те заплашваха хората, заплашваха неговия живот? But Jesus knew, Обаче Исус He знаеше, says, my life, той каза, моят живот lay it down when I get ready. ще отиде, когато аз съм готов No one can take it from me. и никой не може да го вземе, да го Remember, they were отнеме. going to push Him off the cliff. Спомняте ли си, веднъж се опитаха да го бутнат от една скала, And because He just trusted the Father, но той просто се довери на Отец. the Bible says He just turned and walked through the middle of И it. Библията казва, че той се обърна и си мина посред They тях. couldn't lay a hand on Him. Те не можаха даже да го пипнат. This is how we've got to become. Така трябва да бъдем и ние. Totally trusting in Him. Напълно доверяващи се и уповаващи на Бога. Having that kind of character. Като имаме този характер. He was a servant. Какво беше още характерно за него? Той беше слуга. Remember one of the last acts He did? Спомняте ли си едно от последните неща, които той John направи? 13, He washed His disciples' feet. Йоан 13 глава как изми краката на всички ученици. As an act of saying, I'm a servant. Това, което той искаше да покаже, беше аз съм слуга. Because that's what the servants in a household did. Защото това правиха слугите, робите в домовете. They would wash their owners or their master's feet Когато идваха гости на господарите им, те отиваха и им измиваха as краката. they came in from the dirty roads. Те идват от прашните мръсни пътища навън. So Jesus was showing the people, if you're going to be like me, И това, което Исус показваше, беше, ако искате да сте като мен, you've got to be a servant. на първо място трябва да сте слуги. He said, he who will be greatest of all Им каза, този, който иска да е най-голям от вас, must be servant of all. трябва да бъде слуга на всички. And I see too many in the ministry Аз виждам твърде много хора в служението, just wanting to be served. които искат на тях да им се слугува. Not wanting to serve, Те не искат те да служат, wanting to be seen, искат да бъдат виждани, but not serve. но не и да служат. That was not like Jesus. Това не ми прилича на Исус. I may have told this story here before, Може би съм ви разказвал и преди тази история, but it bears repeating. обаче си струва да ви повторя пак. Several years ago, Преди няколко години there was a lady in my church who had gone to heaven.
Имаше една жена от нашата църква, която си отиде от дома да бъде с Господа. Now her children went to another church. Тя беше част от нашата църква, но нейните деца, нейното семейство, те ходеха в друга църква. But they called me and they said, I know our mother would want you to preach her funeral. И ни се обадиха, тя беше доста възрастна, почина си в дома и казаха, искаме, защото вярваме, че майка ни би желала ти да водиш погребението на Исус. But we're going to have the service in our church. И сме организирали церемонията да се случи в нашата църква, но нека ти да проповядаш. That's not a problem, I'll come there. Казах, няма никакъв проблем, ще дойда. Now I had never met this pastor. До тогава не бях ходил в тази църква, не бях виждал But I get to the пастора. church. И си спомням как отидах в They take me църквата back to the pastor's office. и хората ме заведоха в офиса на пастора. He's running a little late. И аз седя и чакам там, пастора закъснява. When he comes in the office dressed kind of like I am now. Идва по-късно, влиза си в офиса и беше облечен горе-долу като мен сега. I sit there and watch Аз седя и гледам какво става. as 2 or 3 men Двама или трима мъже от неговата църква take his shirt off, put a new one on. влизат, почват да го разсъбличат, свалят му ризата, свалят му Change his друга, shoes. сменят му обувките, Tie his tie. връзат му вратовръзката. And I'm thinking, И аз си my мисля, goodness, Боже мой, is this man helpless? този човек да не е нещо безпомощен, сакат, нещо. But he had taught his people. Той така навикнал своите хора, He's pastor. че той е техния пастор. And he must be served. И на него трябва да му се прислужва. That's not Jesus. Това не е Исус. I can put my own clothes on. Thank you very much. Благодаря много, аз мога да се облека сам. Well, one time in India, Веднъж в Индия the devil tried to kill me. дявол се опита да ме убие. This huge glass door broke and fell on me. Разказал съм го това преди, как една огромна стъклена врата падна върху мен And it sliced my arm. и ми сряза ръката тук на вените. And they had to take it to the hospital and sew it all up, all that И ме stuff. заведоха в една болница, зашиха ме, But I couldn't do anything with his arm. обаче ръката ми трябваше да стои неподвижна и аз не можех нищо да правя с нея. So Scott and I were staying in the same room. И понеже с Скот бяхме отседнали в една и съща стая, And he was having to help me put my clothes on because I couldn't use Скот this. трябваше да ми помага да се обличам, защото аз нямаше как с една ръка. And he said, I thought you'd be a really old man before I had to dress you. И той се пошегува с мен и каза, тате, мислех си, че доста по-старичък ще бъдеш, когато ще се налага да те обличам аз. I said, boy, I'm still your dad and I got one good arm. И I'll аз snap you. казах, момче, аз съм ти баща все още и още имам една свободна ръка, с която мога да те нашляпам сега. But we're not here Ние да сме тук, to have somebody wait on us. за да ни слугуват хората. I've been traveling for 34 years. Аз пътувам 32 години вече по света. And for years, I went everywhere by myself. Много често съм бил сам на тези пътувания. I didn't need anybody to carry my suitcases. И никой не ми носи куфарите. And I remember the first time that this happened, И си спомням първи път, когато това се случи, I was in Nigeria. беше в Нигерия. And they had taken us to the church service. Заведаха ни на църковната служба. And as some young man came out and opened my doors, I started to get out. He reached in and grabbed my Bible. И аз бях в колата и си държах така Библията в скута. Идва един младеж, отваря вратата и ми грабна на Библията от I said, ръцете. wait a minute. И аз се развиках. Чакай! I thought he was stealing my Bible. Реших, че някакъв идва и ми открадна Библията. They said, sir, it's okay. И хората ми отговориха, спокойно, господин. He just wants to carry it. Той иска да я носи вместо вас. I wasn't used to that. Не съм свикнал на такива работи. But so many people, Обаче много хора they want somebody else to do everything for them. искат някой да върши всичко вместо тях. Pastors, we're just a part of the body of Christ. Пастори, ние сме просто една част от тялото Христово. I know the Bible says give honor to where honor is due, Аз знам, че Библията казва, че отдавайте дължимата почет. but honor is not worship. Обаче почет не означава поклонение. Are you listening? Чувате ли ме? Here again in Nigeria one time, Веднъж в Нигерия пак. they were notorious for being late.
Те бяха прочути с това, че закъсняват винаги. And I was staying with the bishop there in his house. И аз бях отседнал в къщата на така наречения епископ. And I remember one night we were going to this church I was supposed to be preaching. И си спомням една вечер, трябваше да отидем в една църква, където щях да And we проповядвам. arrived at the church service late. Пристигнахме с закъснение. The people were worshiping and singing. Хората вече се покланяха и пееха. And as we entered the back door to come into the service, И ние отваряме вратата отзад в залата и влизаме. they stopped. И цялата служба спира. They said, "Oh, the bishop is here." И казват: "О, епископ е, кой си пристига?" I thought, "Oh God, И аз си казах: "Леле, let me go Господи, in the back door." помогни ми да си измъкна през задната врата някак. Now you're worshiping Jesus, Ти се покланяш на Исус в този and момент. you stop worshiping Jesus И спираш да се покланяш на Исус, to give honor за да дадеш почит to the bishop. на някакъв си епископ. Something's wrong with that picture. Нещо не е наред тук. Are you understanding what I'm saying? Разбирате ли какво казвам? We're supposed to be servants. Ние трябва да сме слуги. We don't need glory. Не ни е нужна слава за God нас. will not share His glory with anyone. Казва се, че Бог няма да раздели славата си с никой. Now, I've had to learn Аз трябваше да се науча от друга how to страна appreciate when people want to help me. да оценявам и да позволявам на хората да ми помагат. But I will not allow Но аз никога няма да позволя people to worship хора да ми се покланят or to give honor that does not belong to или me. да ми отдават почет, каквато не ми се полага. We're just a part of the body. Защото всички ние сме части на тялото. So we need to go forth with that. Така че трябва да се държим Jesus така. humbled himself, Исус смиряваше себе си. as I already said in Philippians chapter 2. Както ви Let's казах, read that. нека да го прочетем всъщност в Филипяни 2 глава този стих. Philippians chapter 2, Филипяни 2 глава, in verse 5. 5 стих. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Имайте в себе си същия дух или същия ум, който беше в Христос Исус. It's our choice. Това е наш избор. He said, let this mind be in you. Казва се, имайте. Now, in Paul said in Corinthians, we have the mind of Christ. Павел в Коринтяни казва, че ние имаме Христовия ум. At least we have the ability to have the mind of Christ. Или всъщност на нас ни е дадена способността да можем да мислим като Христос. Paul said in Romans 12, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. В Римляни 12 се казва, не мислете като този свят, не се съобразявайте с него, преобразявайте се в ума си. Begin to think like Jesus thinks. Започнете да мислите както Исус And мисли. so he's saying, let this mind be in you. И тук казва, имайте, нека и във вас да се намира същия ум, същия дух. Who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, Като Исус, който беше в Божия образ, пак не счете, че трябва твърдо държи равенство с Бога. but made of himself no reputation, taken on the form of a bondservant, and coming in the likeness of men. Но се отказва от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. Now he uses the word here, bondservants. И тук се казва слуга, He didn't use the word slave, не е роб. because there's a difference between a slave and a bondservant. Има разлика между роб и между слуга. A slave is one who is owned by his master Роба е този, който е собственост на господаря. and has no choices in what he does. Той няма абсолютно никакъв избор. Той не може да решава сам какво да прави. But a bondservant Обаче слугата is someone who has been set free е човек, който е получил свободата си. but chooses to remain with their master И самият той избира да се покорява на господаря because си. their master is good to them and takes care Това of е them. негово собствено решение и той го прави, понеже господаря му е добър. They're no longer a slave. Този човек не е вече роб. They become a free servant. Той има избор. Той е със свободна And воля. that's what Jesus calls himself. И така се казва тук и за Исус. He took upon the form of a bondservant, Той взе образ на слуга, coming in the likeness of men. стана подобен на човеците. Being found in appearance as a man, he humbled himself И като се намери в човешки образ, смири себе си. and became obedient to the point of death, even to the death of the cross. И стана послушен до смърт, даже смърт на кръст.
You see, Jesus could walk in authority Исус ходеше във власт and boldness и беше смел, because he understood who he was. защото знаеше кой е. Not Jesus, the Son of God, Не просто Исус, синът на Бог, but Jesus, a man anointed by the Holy Spirit, но Исус, човек помазан от Святия Дух, doing what he saw the Father do който върши това, което вижда Отец да and върши saying what he saw the Father say. и казва това, което чува Отец да говори. You know, in one verse, Jesus said, I do not speak of my own authority, Има един стих, който Исус казва: аз не говоря от себе си, but on the authority of the one who sent me. а чрез властта и авторитета на този, който ме изпраща. What Jesus was saying is, I don't have an opinion. Това, което Исус всъщност каза: аз нямам свое I just собствено do what мнение. God says. Аз правя само това, което Бог каже. And there are times when people says, what's your opinion about so Някой and so? път хора ме питат: какво е твоето мнение? Или какво мислиш за това или онова? I said, I have to see what the Word says. Аз отговарям: трябва да видя какво казва Словото по въпроса. Other than that, I have no opinion. Иначе аз нямам собствено мнение. Are we going to be like Jesus, or are we going to continue to be religious, as Pastor said? Искаме ли да бъдем като Исус или ще продължим да сме си религиозни, както каза и пастора? I have to admit that even in our own ministry, Трябва да ви призная, че дори в нашето служение at one time we kind of prided ourselves имаше момент, в който ние се хваляхме, така и се гордеехме, that we didn't have a church bulletin, че ние a program. нямаме програма в църквата, нямаме програма на службите. In America, a lot of the churches you go in, В Америка много църквите, които можеш да посетиш, they hand you a program. като влезеш, ти дават програма на службата. Как ще протече This is църковната the order of служба? service. Ето, това е реда. Първо, второ, This трето. is the song we're going to sing. Това са песните, които ще се пеят вече решено предварително. Ето, в толкова и толкова часа ще се кажат съобщенията, в толкова часа ще се вземе This is the дарението, time the pastor's going to в preach. толкова часа пастора започва да проповядва. Right down the line. Темата на проповедта, написани бележки. We kind of prided ourselves И ние се гордеехме, that we didn't do that. че при нас няма такива работи. But yet we did do that. Да, обаче имаше. Because we did the same thing, the same way, every Sunday. Защото всяка неделя ние правихме едно и също нещо по един и същи начин. You didn't need a program. Ти е нужна написана програма. You knew we were going to have praise and worship. Обаче като знаеш кога ще имаш хваление и колко ще продължи, после като знаеш кога имат съобщенията, после като знаеш кога има дарението Speaker's going to speak. и горе-долу кога ще говори проповедника, Maybe ministry, maybe not. и може би ще има след това молитва, може и да Go няма, home. и си отиваме вкъщи. So sometimes, Понякога now the Holy Spirit changes it sometimes. Святия Дух се намесваше, нали, променяше But I програмата. said, we're not going to get like this. Обаче в един момент аз си казах: тази няма да я бъде. So sometimes, Понякога, during the middle of praise and worship, по средата на хвалението, I just get up and say, I'm going to preach now. се изправям и казвам: сега ще проповядвам. We'll go back into praise and worship in a little bit. И ще продължим с хвалението по-късно. I just wanted to change things Просто исках да променя този стереотип, so people would not get in a rut. за да не навикнат хората с рутината. But now sometimes the Holy Ghost changes things. Сега вече Святия Дух се намесва и променя нещата. We've had services Имали сме служби, where 10 minutes into praise and worship, когато минават 10 минути от хвалението God would speak to me and said, I want to heal people right now. и Бог ми говори и казва: сега искам да започна да изцелявам хората. And we just start having a healing service. И започваме с молитва, изцеление. Then we go back into praise and worship. И после си продължаваме с хвалението. Sometimes I'm impressed. Get up and start preaching during praise and worship. Понякога хвалението тече и в този момент Бог ме подбужда да започна да проповядвам. He changes things around. Той си променя нещата както иска. And I believe we're going to see more and more and more of this. И аз вярвам, че все повече и повече ще виждаме такива служби. And we're going to be talking more about that in the next session. И ще говорим повече по въпроса в следващата сесия. But we've got to take Jesus' place. Но истината е, че ние трябва да сме като Исус. John chapter 14 verse 12 says this. Йоан 14:12 се казва: He who believes in me, този, който вярва в мен, the works that I do, делата, които аз върша, shall you do.
И Той ще And върши. greater than these shall you do, И по-велики от тях ще because I върши. go to the Father. Защото аз отивам при Отец. Now he did not say, notice what he did not say. Забележете обаче какво не каза Исус. And I speak to the 5 ministry gifts, И аз говоря на 5 дара на служение. that the works I do shall they do. Делата, които аз върша, 5 дара на служение, и те ще ги вършат. Didn't say that. Така ли каза Исус? He said those who believe. Не, Той каза тези, които вярват. Those who believe. Тези, които вярват. Amen. Pastor said, I said yesterday, Пастор ви сподели, че вчера съм казал, sometimes we believe in God, че понякога ние вярваме в Бога, but we don't believe God. но не вярваме на Бога. Oh, I know God can, О, аз знам, че Бог може, but will He? но дали ще го направи? If He said it, He will. Ако Той е казал нещо, значи ще го направи. Amen. But you see, we've got all kinds of reasons Обаче ние си намираме всякакви оправдания, why обяснения. God changes His word. Защо Бог ще промени мнението или защо ще си отметне думата? We'll take a break here in just a minute, but I got to close with this story. След малко ще вземем почивка, обаче трябва да ви разкажа тази случка преди. Several years ago, we had this sweet little old lady Преди няколко години имахме една много сладка жена, that came to our services, която дойде на една от службите ни. and she needed healing. Имаше нужда от изцеление. And so she came in the prayer line. И дойде на молитвената редица и тя. And so I just perceived that she really wasn't a thing. И това, което аз усетих в духа си, беше, че тя нямаше много вяра. And I said, ma'am, do you believe when I lay my hands on you, you're going to be healed? И аз се попитах, госпожо, вие вярвате ли, че когато ви положа сега ръце, ще бъдете изцелена? She said, well, Тя каза, I know God can, знам, че Бог може, but you know, I got a special case. но разбираш ли, моят случай е по-особен. I said, special? И аз казах, особен ли? So you're special. Ти си по-специална, You така have ли? something God never heard of. Имаш нещо, което Бог никога не е чувал, никога не е And you're the виждал. only one in the world that has ever И ти had. си единствената в света, която някога има тази болест. Well, no, I'm not saying Не казвам that. това. I said, what you're telling me is, И аз казах, какво всъщност ми казваш сега? you don't believe. Че не вярваш, така ли? Well, let me remind you of the scripture. Нека да ти напомня един стих. In Mark chapter 9, В Марк 9 глава Jesus come down off of the Mount of Transfiguration. Исус слиза от планината на And преображението he sees this commotion. и вижда някакво движение, става нещо долу. And he goes to find out what's going on. И отива да открие какво се случва. And the man said, I brought my son to your disciples И един човек му казва, доведох сина си при твоите ученици for them to deliver my son, and they could not. да го освободят, обаче не можаха. And he said, what's wrong with your son? Исус пита, какво му е на сина ти? And as he's talking to Jesus, И докато разговарят двамата, бащата и Исус, his son falls down on the ground and starts foaming at the mouth. синът се просва на земята, почва да се върти, пяно излиза от устата. Jesus paid him no attention. Исус не му обръща никакво See, the внимание. devil just wants your attention. Дявол иска да му обръщаш внимание. Don't give him your attention. Не дай да го правиш. Because, see, Jesus knew what he was about to do. Защото вижте, Исус си знаеше какво щеше да He was about свърши. to cast that demon out of Той that boy. щеше да изгони този демон от момчето. It's like when Jesus went to Lazarus' tomb, Както когато Исус отиде при гроба на Лазар, and the scripture says that Jesus wept. и писанието казва, че Исус плака And там. people read that И много хора четат това. and say, look at Jesus. Казват, о, вижте Исус. Oh, he's weeping over Lazarus. Как плачеше, колко му беше мъчно за He's Лазар. going to raise him from the dead. Той Why се would he готвеше weep да over възкреси Lazarus? от мъртвите. За какво ще плаче за него? He was weeping over the doubt and unbelief of the people. Той плачеше поради неверието и съмненията на хората. So, the man said to Jesus, И така бащата казва на Исус, help us if you can. ако можеш, помогни ни. Now, this is Hunter's translation. И това е превода на Рон Хънтър сега. Jesus said, it's not what I can do. Исус каза,